566, 567, 568. Jak si, brat? Ne, ja som vol. Žrutu, vydachaná vokva je tam. И ми вика, дай да ти го върна. Аз това нещо никога не бях го виждал. И му викам, пак ще е моето. Сестричке, пак го правиш. Не ме слушаш. Познаваш ли я? Нямам идея. Ехо! Голяма ли съм? Сестрички! Не, я бягай от тук. Сега